Добро утро! В неделя, точно в 7.30 започва тази неделя. Аз съм Мария Цънцарова. На старта сме на един чудесен ден. Слънцето е на хоризонта, а пролетта се усеща с пълна сила още от ранни зори. Предлагам ви да изпием заедно неделното си кафе. Нека да видим и в каква компания. Тази неделя по важните теми от седмицата. Кой каза, че у нас е скъпо? Защо чужденци идват да се лекуват в България? Нейните мафини печелят световни награди. Ще ви запознаем с кралицата на сладките. Защо цените на колите на старо скочиха почти двойно? Какво ни каза апокалиптичният доклад на Финансовото министерство Красимир Дачев и Георги Ангелов? Има ли инфлация за държавните служители, които се борят с нея? Мираж ли е безплатното саниране за хората в малки жилищни сгради? Големите енергийни проблеми, цените, компенсациите и политиката. В дебат влизат Венко Сабрутев, Жечо Станков и Драгомир Стойнев. Взимал ли е 72-годишен шофьор амфетамини и защо кръвните му тестове се бавят повече от година? Глас Стина Ивайлова. Краят на историята. Актьорът Васил Драганов пред Петя Дикова. Тита, горещото момиче между попа и поп-фолка. Къде правят най-хубавата лютеница? Радиана Божикова и Откри в Япония. Безплатни идеи. Как да живеем зелено и онлайн? А в кухнята на Симона влиза Алисия, за да ни изненада с умения и рецепти. Тази неделя до 11.30. Днес времето ще е предимно слънчево с атмосферно налягане близко до средното за март. А автор на тази красива снимка от Пирин е Ладислав Цветков. Над източна България облачността е разкъсана, но в следващите часове и там облаците ще отстъпят място на слънцето. Вятърът в повечето области е слаб до умерен. Максималните температури в страната днес ще бъдат предимно между 11 и 16 градуса. В София около 15, 16 градуса в Пловдив и 11 градуса максимална температура във Варна. В следващите часове вече споменах, облачността над източна България и по нашето Черноморие ще намалее. Там вятърът е слаб до умерен. Максималните температури между 9 и 12 градуса. Днес е предимно слънчево и над планините. Ако сте на неделен туризъм, времето е подходящо с слаб до умерен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде около 8 градуса, а на 2000 метра около 2. През следващата седмица затоплянето продължава. Общо взето с всеки ден температурите ще се повишават с около 1 градус. В началото на седмицата до сряда включително очакваме да има превалявани от дъжд, най-вече на планините и планинските райони. А в края на седмицата, към четвъртък, петък и дори почивните дни, очакваме прогнозата да е предимно за слънчево време. Вятърът слаб до умерен от запад-югозапад. А аз ви пожелавам в неделния ден да останете с BTV. Тази неделя започна с добри новини за времето. Затоплянето продължава и през новата седмица. Ура, Боби, благодарим ти за това. Здравей! Здравейте! Ами да, затоплянето продължава и всъщност то идва с настъпването на астрономическата пролет. Очакваме я утре в 23 часа и 24 минути българско време. Време да празнуваме. Тогава и пролетното равноденствие, когато времетраенето на деня и нощта са приблизително равни. Пролета идва в северното полукълбо, а в южното ще започне есента, съжалявам за хората там. Много древни постройки по целия свят са ориентирани по дните, когато настъпва равноденствието. Точно така, настъпването на астрономическата пролет е една от важните дати, свързани с времето тази седмица. На 22 март светът ще отбележи и Международният ден на водата. Чудесен повод да си спомним за това колко е важно да пазим водите си чисти, доколкото това зависи от нас. Разбира се, от 1992 година този ден е определен от Обединените нации за привличане на световното внимание върху качествената питейна вода и защитата на водните ресурси. Така е, водата наистина е жизнено важна за човека, за флората и за фауната на нашата планета. И в този ден трябва да си припомним как да я пестим, да я поддържаме чиста.
без все по-често откриваните в нея микропластмаси. Денят на водата ще бъде честван и с поредица от събития в цялата страна, едно от които е конференция за опазването и подобряването на качеството на водата. Тази конференция ще се проведе в сградата на БАН, която се намира срещу парламента. А ден по-късно... На 23 март е световният ден на метеорологията. И тогава? Тогава, Боби, ти, Стаси Цалова и Натали Трифонова трябва да черпите. Ами и категорично особено Стаси, защото всъщност тя е професионалният метеоролог в нашия екип. И да не забравяме, че партньорите ни от Националния институт по метеорология и хидрология също са се подготвили за празника. На 23 март това ще е денят на отворените врати в филиалите на института в София, Варна, Кюстендил, Плевен и Пловдив. И така всеки желаещ може да посети и хидрометеорологичните обсерватории в страната. Наистина е много интересно и ще бъде чудесно и е много хубаво, защото в тези дни е важно да благодарим на всички хора, които наистина ни дават все пак някаква предвидимост на времето. А пък адреса е Цариградско шосе, номер 66, за да научим как работи хидрометеорологичната служба в България и как се подготвя прогнозата за времето. Google Maps само не сме дали ориентир, казват колегите. Ами важно е да се знае, защото ако искат хората да посетят заедно със своите деца, защото съм сигурен, че ще им бъде много интересно в метеорологичната станция, как всъщност се подготвя прогнозата за времето, да знаят къде да отидат. Там може да питате и специалистите по всички въпроси, свързани с климата и водите, които ви интересуват. Може да си коментирате с тях глобалното затопляне, факт ли е или не, и всички възможни конспиративни теории също, които ви вълнуват. Благодарим ти, Боби, и с теб ще те питаме пак за времето само след минути, а следващата неделя, 26 март. Това вече е много тъжно. Ще спим с един час по-малко, защото тогава настъпва лятното часово време и ще преместим часовниците си с час напред. Да. Много неприятна история това. Може ли една скоба тук? Това ще отвори голям спор между нас. Заповядай. Веднага отварям скобата, а тя е свързана с това, че от 2018 година насам българските политици така и не взеха решение, което е изисквано от Европейската комисия да обясним ние нашата държава всъщност по кое часово време ще сме. Ще продължим ли да си върткаме часовниците лятно време и зимно време, или пък ще имаме едно време, в което да пребиваваме без този стрес, дали сме станали на време, дали няма да закъснем и така нататък. Боби, това е стрес един път в годината, иначе да ставаме и да си лягаме по тъмно е толкова неприятно. Добре, два пъти не издребнявай. Попитай твоите гости днес какво мислят по темата за смяната на часовото време. Това е чудесна тема за дебата, политическия ни дебат. Абсолют. По енергийни теми. Ще го отворим с смяната на часовото време с гостите, които сме поканили. Разделяме се само за кратко. Всичко интересно в тази неделя е пред нас. Тази неделя по важните теми от седмицата. Кой каза, че у нас е скъпо? Защо чужденци идват да се лекуват в България? Нейните мафини печелят световни награди. Ще ви запознаем с кралицата на сладките. Защо цените на колите на старо скочиха почти двойно? Какво ни каза апокалиптичният доклад на Финансовото министерство Красимир Дачев и Георги Ангелов? Има ли инфлация за държавните служители, които се борят с нея? Мираж ли е безплатното саниране за хората в малки жилищни сгради? Големите енергийни проблеми, цените, компенсациите и политиката. В дебат влизат Венко Сабрутев, Жечо Станков и Драгомир Стойнев. Взимал ли е 72 годишен шофьор амфетамини и защо кръвните му тестове се бавят повече от година? Глас Стина Ивайлова. Краят на историята. Актьорът Васил Драганов пред Петя Дикова. Тита, горещото момиче между попа и поп-фолка. Къде правят най-хубавата лютеница? Радиана Божикова и откри в Япония. Безплатни идеи. Как да живеем зелено и онлайн. А в кухнята на Симона влиза Алисия, за да ни изненада с умения и рецепти. Тази неделя до 11.30. Добро утро! Тази неделя продължава. Вече сме заедно с Петя Дикова, за да
научим всичко хубаво и приятно, което ни очаква в минутите след 10 в предаването. Благодаря, да, добро утро, но се съгласихме, че преди да представим темите след 10, е редно да припомним, може би, една от най-хубавите новини от изминалата седмица, а именно за първи път българска книга и писател и преводач са номинирани за Букър. Романа Времеобежище на Георги Господинов влезе в дългия списък на номинациите за най-престижната международна награда. Поздравления от целия ни екип, господин Господинов. Наистина, прекрасен повод за гордост. Георги Господинов има и още една номинация на Европейската банка за развитие. Сред номинираните са още Орхан Памук, Олга Токарчук и още европейски писатели. Наистина е много приятно, когато на фона на всичко, което ни се случва, идват и новини, които ни слагат дават на международната карта. Да, дават ни хубавото усещане за това, че България има хора, с които да се гордеем. И както знаете, Времеобежище вече беше избрана за книга на годината и на Нью Йоркър, и на Guardian, на Financial Times. Наистина феноменален успех. Не знам дали ще е така с темите след 10. Аз съм сигурна, че ще е така след темите, с темите след 10. Какво любопитно ще видим там и какво полезно и важно ще видим? Малко след 10 започваме с емоционалната изповед на актьора Васил Драганов след публичния и широко тиражиран развод. Един разговор за грешките, прошката и смирението. След него в студиото влиза огнената Тита. Дали е само фурия или вече фолк-фурия, ще нажежим страстите с певицата, която преди дни се завърна от Тайланд. И от Тайланд ще отидем и до Пунта Кана в Доминикана, за да ви срещнем с поредния напуснал приключението Survivor Александра. След това ще се пренесем в Япония, където Радиана Божикова ще ни срещне с Макико, японката, която произвежда българска лютеница на 9000 км от България. И понеже е неделя, Радиана ще ни представи и 4 идеи, които да разгледате до края на почивния ден. Кои са предложенията, които могат да направят деня ни по-ведър, а освен това и да ни дадат идея как да живеем по-екологично. А в минутите след 11 в кухнята на Симона влиза певицата Алисия. Постарали сме се да е интересно и ще се радваме, ако останете с нас. И ето и първото доказателство, че ще е интересно един прелюбопитен репортаж. Прехвърляме се в Брюксел, Белгия, където функционира болница за плюшени мечета. Тази болница помага на децата да преборят страха. Как протича един преглед, ще разберем сега. В белгийската столица деца на възраст от 4 до 7 години имат възможност да заведат плюшената си играчка на лекар. Позволете ми да се представя. Казвам се ЕНТ и съм лекар и ще се погрижа за плюшената ви играчка, чието име е Мафи, нали? Предлагам да го прегледаме, за да видим какво не е наред с Мафи. Чуваш ли сърцето? Да. Сега да чуем и белите дробове. Знаете ли какво е вакцинация? Това е когато поставите на някого инжекция за борба с вируси и бактерии. Клиниката съществува вече 10 години и за това време са изликувани над 6000 плюшени мечета. Когато децата нямат опит с нещо, от което ги е страх, те не съдействат за лечението. Когато дойдат в клиниката плюшени мечета, това им позволява да открият света на медицината, за да разберат как работи, да говорят с здравни специалисти по забавен начин. Тук те не са пациенти, а просто придружават своите играчки. Така те излизат с по-добро разбиране за медицината и са много по-спокойни, ако някога трябва да го преживеят като пациенти. Децата влизат и в операционната. Днес ще бъда хирург и анестезиолог. Това са две медицински лица. Хирургът е този, който ще оперира Коко. Трябва да се погрежи да диша добре и да се чувства добре. Може да сложиш маската на устата и на нивото на носа. Перфектно. Сега Коко може да диша въздух, който ще го приспи. А сега с това почистваме от микроби, за да не се инфектира. В клиниката за плюшени мечета стотици деца водят на преглед плюшената си играчка, за да бъде излекувана от бъдещи лекари. Така децата преодоляват страха от болниците и строгите лекари. Чудесен подход към малките пациенти. Продължаваме да си говорим за здраве. С над 30% са скочили цените на здравните услуги през последната година, изчисляват експертите, а причината е по-скъпите вносни консумативи. Как цените се отразяват на пациентите и все още ли е конкурент на страната ни на пазара на здравния туризъм?
Отговорите сега от Антония Яворова. Добро утро! Проверката ни тази седмица показа, че най-засилен интерес има в сферата на денталните услуги. Има ли обаче отлив на пациенти и къде е по-изгодно лечението, в България или в чужбина, разказваме в следващото видео. Според Националния статистически институт, за миналата година броят на преминалите чужденци през България е 10 милиона. Няма как да знаем колко процентно от тях са ползвали здравни услуги в България и специално за това са дошли. Специално изследване на Съвета на европейските зъболекари установява колко са пътуващите за дентални услуги, казва доктор Шарков, председател на Българския зъболекарски съюз. За тези хора, които съществуват и почивка и лечение, и се оказа, че той не е толкова голям, колкото се смята или колкото се декларира. Той бе около 3% от общата дейност на нашите колеги в Европейския съюз. Доктор Франческа Тошкова работи като стоматолог вече няколко години. Практиката я среща всеки ден както с български пациенти, така и с чужденци. Със сигурност лечението тук, в сравнение с някои държави, е по-достъпно. Имплантологията, както и поставянето на естетични корони и фасети, остават едни от най-търсените дентални услуги у нас. Цените са много по-ниски, отколкото цените в повечето от страните, с които се сравняваме. Това не е за сметка на качеството на използваните импланти, материали и така нататък, а за сметка на труда. Защото стандарта в страната ни е един от най-ниските в Европейския съюз. Освен стоматологичните услуги, чужденците избират България и заради очните процедури. При тях също има съществена разлика в цената. Една лазерна операция в България, да, ще ви споделя, нали, средната цена е между 2,5 и съответно 3500 лева. Да кажем, в Великобритания, нали, цената е 3 пъти по-висока. А в Америка, нали, за сравнение, нали, примерно една лазерна корекция на очите е около 22 000 долара. За последната година, имайки предвид инфлацията, има ли отлив на пациенти? Инфлацията се отрази на българския пациент, тъй като през изминалата 2022 година цените се дигнаха с около 30%. Най-така засегнати бяха скъпоструващите операции и консумативи и някои от образната диагностика, изследванията за образна диагностика, в които има също скъпоструващи консумативи. Дигна се и средната цена на преглед в България при специалист. Не мога да кажа, че в нашата сфера към момента има чак такова увеличаване на цените. По-скоро става въпрос за мотивация и грижа, така че хората, които държат на здравето си и така да поддържат усмивката си, няма никакъв отлив. За да се повиши потокът от пациенти, клиниките разчитат както на доброто обслужване, така и на добрите специалисти. Антония Яворова за здравния туризъм в кризата. А Европейската комисия регистрира търновския суджук като храна с традиционно специфичен характер. По този начин търновския суджук се нарежда сред продуктите у нас, защитени от фалшифициране и злоупотреба. Как ще повлияе това на месопреработвателите, провери Мариана Трифонова. Новината, че България вече има 7 защитени традиционни храни и никой не може да претендира за тяхната уникалност, хората приемат различно. Особено когато става дума за седмия вписан продукт – суджукът, който само допреди 20 години се приготвяше във всяко българско семейство, свързано с селото. Предпочитам домашното, защото е истинско. Домашно се купувам, произвеждам и си правим. Българите си имаме разни такива кулинарни произведения, които може би заслужават да бъдат защитени и с определено, както в случая с определена марка. Вкусът на търновския суджук е добре познат, особено в Търновско. Един от най-големите производители на търновски суджук е трето поколение потомствен месар. Фамилията пази рецептата за продукта още от средата на миналия век, а го произвежда от близо 40 години. Тайната се крие в правилния подбор на месата, говеждите меса, естествените подправки, точното им дозиране,
правилната форма във вид на подкова на суджука и след това правилното пресоване. Още преди 2 години обаче месокомбинатът се противопоставя на предложението на Сдружение Традиционни сурово сушени местни продукти да сложи върху името на суджука европейски знак за защита. Бяхме много против още преди 2 години, когато се внесе това нещо и водихме съдебни битки. Европейската комисия го е приела. Ние не сме толкова доволни, защото след това нещо следват едни допълнителни одити, едни допълнителни такси, което така или иначе производителя, който го произвежда, трябва да си начисли върху цената и крайният клиент няма да е доволен. Отличеният производител предупреждава, че може да промени името на суджука, за да не плаща такси и да запази цената му. От Асоциацията на месопреработвателите казаха за BTV, че интерес за производството на търновски суджук са заявили други 6 фирми, но все още няма регистрирали се. 6 пък са фирмите с интерес към производството на троянска луканка, но за сега регистрираните са само 3. А следващата ни среща е с кралицата на сладките. Силвия Яновска е сред най-награждаваните майстори на бисквити и мъфини в света. Тя е подготвила сладки изкушения дори за рождения ден на вече покойната кралица на Англия Елизабет II. С нея ни среща Габриела Андреева. Силвия Янковски е родена във Варна. Докато живее в България, тя работи като учителка по рисуване и интериорен дизайнер. През 2015 година заминава за Лондон, където животът ѝ поема в нова посока. Първо става детегледачка на 2 момичета, след което професионален декоратор на бисквити. Покрай техните рождени дни, понеже приготвях бисквити за приятелите им, за партията, и осъзнах, че всъщност интересът към бисквитите ми е много голям. Фирмата, от която тогава си купувах материали, ме покани на първото състезание за мен, в което участвах в 2017 година, и след като го спечелих, всъщност оттам нататък погледнах сериозно на нещата и така започна всичко. През следващите 6 години следват серия от отличия и награди, печели дори престижните тортени Оскари за цялостно творчество. Едва ли има някой в света с повече награди от моите? Страшно много. Вече нямам в Ботсвана, понеже има голямо ателие. Там бяха накачени по стените, тук вече нямам място. На острова тя се запознава и с съпруга си, който е английски дипломат, и с него обикаля света. Живяла е в Англия, Румъния, Ботсвана и Полша, където демонстрира таланта си. Последният ти приз е от началото на месеца, от състезание в Варшава, където живее в момента. Участвах с 2 дисплея и на 2-та имам златни медали, и единия всъщност печели голямата награда, и парична, и да, тази купата зад мен всъщност е оттам. Наистина аз вярвам, че всяко едно нещо, което се прави с голяма любов, с голяма отдаденост и вдъхновение, винаги има резултат. И пожелавам всъщност на всички да намерят това, което ги вдъхновява, и това, което ги прави щастливи, и да го правят, защото резултата неминуемо е хубав. Споделя, че рисунките върху бисквити изискват концентрация и много търпение. Никога не правя скица, винаги всичко се случва в главата ми и си го представям, и след това директно изрязвам си шаблони, с които режа бисквитите, и после започвам да ги рисувам. На бисквита по-малко от час и половина почти не отделям, и толкова е нещо, което е много елементарно. През октомври месец на състезанието в Лондон, на което отново спечелих голямата награда, там този дисплей с вещиците ми отне, може би, месец и половина, почти 2, да бъде направен, защото всеки един детайл е ръчно правен, моделиран, след това отцветяван, и всичкото това отнема време. Другото е телефона, с който спечелих голямата награда отново на Cake International. Той е направен от 18 различни бисквити с глобен. Като човек, който обича родината, Силвия често рисува елементи от българския фолклор и традиции. Не крие и вдъхновението си от картините на Владимир Димитров Майстора, които често се появяват върху нейните сладки.
Той ми е любимия български художник и бисквитите, които направих с негови творби, ги правих в Румъния. Имаше един такъв обяд в английското посолство. За съжаление, хората, които бяха на този обяд, бяха много, а бисквитите, които аз успях да направя, бяха само 11. И нямаше за всеки, но всички бяха много впечатлени. Миналата година получава покана да приготви бисквити за платинения юбилей на вече покойната кралица Елизабет II. Дисплея, който всъщност е с бисквитите за коронясването на кралицата и макета на тортата на короната, всъщност бяха мое желание да си ги направя тях, но бисквитите бяха за подарък за гостите и отново, понеже доста от хората знаеха, че ще има мои бисквити, те свършиха първо. Те бяха опаковани и мисля, че почти всички си ги взеха като сувенир от събитието и като някакъв спомен. Сега се надявам да направя пак за коронясването на краля на 6 май. Освен участията в състезания през последните две години, Силвия е и жури. Тя е съдия на най-голямото в света състезание за сладкарство – Cake International. За тази неделя Габриела Андреева. Здравейте с новините в 8. Аз съм Полина Гергушева. Започваме с добри новини. България завоюва 2 сребърни и 1 бронзов медал на Световната купа по художествена гимнастика в Атина. Българските гимнастички спечелиха 2 сребърни и 1 бронзов медал в многобойте на провеждащата се първа световна купа в Гърция. Женина Трашлиева, София Иванова, Камелия Петрова, Рейчел Стоянов и Радина Томова се изкачиха от петото до второто място в крайното класиране, като така взеха сребърен медал. Стиляна Николова се пребори за среброто при индивидуалистките, а Боряна Калейн се окичи с бронзовия медал. Поредна вечер на протести и сблъсъци в Париж заради пенсионната реформа. 81 протестиращи бяха арестувани. Парижката полиция се сблъска с демонстранти за трета поредна вечер, докато хиляди хора маршируваха из цялата страна на фона на гнева срещу правителството, което прокарва повишаване на възрастта за държавна пенсия без гласуване в парламента. Нарастващите безредици и стачки изправиха президента Емануел Макрон пред най-сериозното предизвикателство за властта му от протестите на така наречените жълти жилетки преди 4 години. В Париж полицията за борба с безредиците използва отворен газ и арестува няколко протестиращи. След 12 часа преговори, Сърбия и Косово се договориха как да прилагат споразумението за нормализиране на отношенията. Косово и Сърбия са се ангажирали изцяло с добросъвестно да спазват всички членове на споразумението и да изпълняват съответните си задължения своевременно. Премиерът на Косово Албин Курти заяви, че президентът на Сърбия Александър Вучич е избягал от подписването на споразумение, за да изпълни поетите задължения между двете страни и оставил на Европейския съюз да намери механизъм, по който ангажиментите да станат обвързващи. Жозеп Борел предупреди, че сега Европейския съюз ще изиска и от двете страни да изпълнят задълженията си, ако иска да се присъединят към Европейския съюз, в противен случай ще има последствия. Президентът на Русия Владимир Путин е направил работно посещение в Мариупол, предадоха световните агенции, като се позоваха на руски медии, които цитираха Кремъл. Мариупол е украински град в Донецка област, който бе окупиран от руските сили от май миналата година. Путин е летял до града с хеликоптер, казват от Кремъл. После, шофирайки кола, Путин е прекусил няколко района на града, като там е спирал, говорил е с жителите, разглеждал е различни обекти. Световните агенции съобщават още, че следващата седмица китайският президент Си Цзинпин ще посети Русия. Посещението ще се проведе само няколко дни, след като Международният наказателен съд издаде заповед за арест на Путин, твърдейки, че насилственото депортиране на украински деца от Москва е военно престъпление. Русия, Китай и Съединените щати не са членове на Международния наказателен съд. А Северна Корея изстреля нова балистична ракета, осма от началото на годината.
Опитът бе извършен в момент, в който Съединените щати и Южна Корея извършват най-значимите си съвместни военни маневри от 5 години насам. Пхеньян гледа на тези учения като на репетиция за инвазия. Ракетата е била изстреляна в източна посока и вероятно е паднала извън японската изключителна икономическа зона. В четвъртък Северна Корея изстреля отново ракета, като за нея се предполагаше, че е била междуконтинентална балистична ракета. Гръцки ветеринари се борят да спасят бяло тигърче, изоставено до кофа за боклук в зоопарк в Атина. Смята се, че то е станало жертва на незаконна търговия с диви животни. Чистачка открила 3-месечния бял тигър в края на февруари под контейнер за смет на паркинга на зоопарк. Животното било слабо, обезводнено и в тежко състояние. Рентгенови снимки показали, че има проблем с задните лапи. Ако ветеринарите успеят да го стабилизират, тигърчето ще бъде преместено в убежище, тъй като в зоопарка няма други животни от този вид. Международни организации за защита на дивата природа вече са се свързали с управителите, за да помогнат. Останете с прогнозата за времето с Борислав Лазаров и тази неделя. Здравейте! Тази сутрин температурите в страната са предимно между минус 2 и 7 градуса. По-високи са стойностите в източните райони. Там след обедните часове очакваме облачността да намалее. Иначе над по-голямата част от страната времето ще е слънчево. Максималните температури между 11 и 16 градуса. В столицата около 15 градуса. Типично пролетно е времето и в планините. Там ви очакват много слънчеви часове и максимални температури между 2 и 8 градуса. През новата седмица постепенното повишение на температурите ще продължи. Утре и в други превалявани от дъжд се очертават най-вече на планините и планинските райони. Вятърът ще е предимно слаб до умерен. Изгледите са минималните температури да бъдат в рамките на 3 и 8 градуса, а максималните между 15 и 20. Тази неделя продължава с още интересни теми и събеседници. Не ги пропускайте! Защо правителството иска таван на надценките? Защо бизнесът е в готовност за протести? Отговорите от служебния министър на икономиката Никола Стоянов. Въпросите, които всички българи задават. Защо, господин министър? С мен Мария Цънцарова. Неделя, веднага след централните новини. За парите ни и цените ще си говорим с служебния министър на икономиката до вечера след централните новини. А сега темата продължава от през един ъгъл, който има своето развитие от лятото насам. Покачват се цените на автомобилите втора ръка. Днес с 40% по-скъпи са вече. Причините – забавеното производство. Недостигът на части и компоненти, предизвикани от COVID-кризата, както и локдауните в Китай и войната в Украина. Експертите са категорични, че за първи път се наблюдава такова доближаване на цените на новите автомобили с тези, които вече са употребявани. Всичко по темата в репортажа на Антуан Златков. Над 33 000 нови и почти 200 000 втора употреба коли са продадени през изминалата 2022 година. Вноса на употребяване автомобили традиционно в България е между 8 и 10 пъти по-голям от този на нови. Но за миналата година статистиката е малко по-различна. Според нея има спад в вноса на употребяване автомобили от порядъка на между 5 и 10% и един малък символичен ръст в продажбата на нови автомобили. Въпреки спада в продажбите, цените на автомобилите втора употреба през изминалата година и половина са се повишили с до 40%, казват от бранша. Повишаването дойде след пандемията, войната в Украина. В България се купуват малко нови коли, но вече и в Европа търсенето на коли втора употреба е по-голямо, отколкото нови. И поради тази причина търсенето на автомобили втора употреба е голямо и цените си седят или на едно място, или се повишават. Тази индустрия, бихме могли да кажем, че се намира в една перфектна буря. Липсата на суровини за направата на чипове за автомобили и забавянето на производството на компоненти заради войната в Украина, както и недостигът на батерии, идващи основно от Китай, са част от причините за кризата в автомобилния бранш.
Тези три фактора всъщност доведоха до значително намаляване на производството на автомобили последната една-две години, което от своя страна се отрази върху доставките на чисто нови автомобили, т.е. търсенето изпреварва предлагането до някаква степен. Това от своя страна се прехвърли върху употребяваните автомобили. Тази кола е произведена 2005 година. Преди година и половина цената е била 6500 лева, а сега почти 9. Определено са се ни около 10-12-15% са се вдигнали. На всички автомобили, които до сега гледат? На всички, да. Повишаването на цените е на всички коли втора употреба. Николай вече повече от година разглежда различни обяви в интернет, а цените се променят. Обиколих доста автокъщи, особено в Горубляне е много зле положението. Затворени автокъщи, много слаб внос на автомобили. Пред вас на какво може да се дължи това? Недостиг на нови автомобили и оттам хората спряха да си продават според мен старите автомобили. Ако до сега са ги карали 5-6 години, сега ги карат 8-10 и така нататък. Повишаването на цените единствено от кризите ли се е породило или може да говорим за изкуствено завишаване, за това, че просто търсенето е по-голямо и търговците се възползват? Не, изкуствено повишаване няма как да има. Дойде след кризата и цените са това, което е. Този автомобил, примерно, ако се е продавал за 12 000 лева преди година, в момента е 14-15. От бранша заявяват, че поне две години ще са необходими цените да се нормализират, защото търсенето е повече от предлагането. Репортаж на Антуан Златков. За цените продължаваме да си говорим сега. Докато чакахме служебната власт да обяви спасителни мерки срещу високите цени, от Финансовото министерство уж случайно изтече текстът на доклад, изготвен от служебната министърка Росица Велкова. В него се описваше апокалиптична перспектива за общите ни пари. Риск от промяна на курса лев-евро, възможна нужда от помощ от Международния валутен фонд за страната ни. Първо политиците скочиха да я опровергават, после от БНБ казаха, че твърденията за промяната на курса лев-евро са некомпетентни и безотговорни, цитирам. А след това и самата министър Велкова опроверга твърденията си от въпросния доклад. За ефекта от това изпълнение ще говорим сега с заместник-председателя на Българската търговско-промишлена палата Красимир Дачев и с икономиста от Отворено общество Георги Ангелов. Добро утро! Добро утро! Какво видяхте вие в този сюжет, който ни разтресе през седмицата? Що трябва да ви разтресе? Това не е нещо ново. Тя, госпожа Велко, още миналата година подсказа за тенденцията, която се развива. Тенденция за да сменяме курса лев-евро и да ни спасява МВФ. Не сме чули такива неща, каквито прочетохме на страниците на този доклад. Тя каза, ако не се изпълни тези задачи, които пускат тях, защото всички сме за такава, за ограничение на бюджетните разходи, но ние трябва да не пропускаме, че миналата година инвестиционните разходи са почти нула и ако бяха ги направили строителство на магистрали, едно друго, което беше спряно тотално, може би тогава ще да бъде още с 4%, 5% още по-висока инфлацията. Те всяка година не се изпълняват инвестиционните разходи. От 2014 година насам поне десетилетия. Да, така че не е голяма драма. Не е голяма драма. Очевидно стана ясно, че не е голяма драмата, но не беше записано така в страниците на този доклад. Не, вие как го разчетате? Вижте, за мен аз така, знаете, тази поговорка, че който смее последен, се смее най-добре. Аз изпомням октомври месец, тук говорихме по медиите, че трябва да се внесе бюджет с нисък дефицит. И тогава Министерството на финансите каза, не ни трябва бюджет, че караме без бюджет, след месец за месец удължителен закон. Сега самото Министерство каза, вярно, че трябва да има бюджет с нисък дефицит. Нали, 5 месеца закъснение, това е, значи, морално се чувствам удовлетворен. Въпросът е, че тези 5 месеца ги загубихме и прахосахме много пари, които ако не ги бяхме прахосали, все още нямаше да говорим за някакви големи бюджетни проблеми. Това е, колкото повече се бавят решенията, толкова по-трудно накрая, защото сега говорим за бюджет, който ще влезе на 1 юли. Т.е. той ще действа само половин година. Как за половин година постигате ефект, който ще има целогодишен ефект? Просто ще трябва много повече да се затегне, за да се постигне същия резултат. Това е проблема. Аз си мисля, че тогава бяха прави по една проста причина, че тогава върлуваше жесток популизъм и се раздаваха пари, които ние сега страдаме.
А сега всичко... няма ли да има популизъм в новия парламент? Не, става просто, че всичко това, което сега натискаме цени едно от друго, условията бяха създадени тогава. Защото сега вече търсиш следствието да лекуваш. Не може. Причините бяха миналата година, когато се раздаваха тези пари. И затова тръгна нагоре и сега се чуят как административно да натиснеш цените. Няма как да ги натиснеш административно. Когато си изтървал един път, си изтървал цените, тръгват. При производител се динаха цените 50% още миналата година. Така че беше естествено сега да се получи при хората. Ще говорим за причините. Но вие запознахте ли се с този доклад преди той да изтече по медиите? Четохте ли го като страна в разговорите и партньори в министерството? Да, ние имаме Българска търговско-промишлена палата, има становище по всички тези въпроси. Ние сме за запазване на данъчните ставки, замахане на тези облегчения, които са, изключение на хляба там, детските храни. Голямо значение за запазване на ниските нива на държавен дълг, задължително. Това не се коментира, за да ни попречи за еврозоната. Подкрепяме 3% дефицит. За потискане на инфлацията, разбира се, трябва да се използват те механизми, които взе Народното събрание. Тук за компенсациите може би ще имаме някаква разлика, защото нашето мнение е, че компенсации трябва да бъдат за всички небитови клиенти, без да има изключение. Тези, които реализират големи печалби, също да бъдат подкрепени. Значи на входа трябва да бъдат еднакви, защото иначе се получават много игри. Мога да ви дам един пример. В Гърция, защото има такива различни диференцирани подходи. Един адвокат го ухванаха в Солун за игра с ДДС. 980 милиона евро в момента го осъдиха за 980 милиона евро. Затова държавата няма капацитет да почне да прави тези прецизни изследвания. Може след това, когато вече отчитат печалбите, тогава вече да си правят тези неща, които мислят. Аз всъщност точно това исках да покажа. Всъщност вече имаме предварителни данни от Министерството на финансите за печалбите през миналата година и те показват 47 милиарда прогнозна декларирана печалба на бизнеса в България, което е двойно повече спрямо нормална година преди пандемията 2018-2019, дори 2020. Това са някакви чудесни новини. Тоест, състоянието на българския бизнес. Това, което казвах в миналата година, че част от бизнеса печели от тая криза, част от бизнеса всъщност създава тая инфлация. Петролни компании, банки и така нататък. Ами те се справят перфектно. Защо на тях им плащаме тока? Както така, защо им даваме компенсации за ток? Що не се фокусираме върху тези, които страдат? И това ще да ни помогне хем да минем през кризата по-лесно, но хем и да има пари в бюджета, за да не говорим тук за някакви драматични сценарии. Това беше най-лесният и най-икономически оправдания ефект. Сега, разбира се, че е по-трудно да правиш диференциация, да видиш кой печели и кой губи, но много лесно можеше да стане да се помогне на малките и средните бизнеси, без да им се прави никаква диференциация. А за големите топ 100 потребители просто се гледа финансовия отчет и който страда, му се помага, който не страда или му се помага по-малко. Не звучи толкова трудно, господин Дачев. Не, предлагаме още по-лесния вариант, тъй като тези са единици, за които говори господин Ангелов. Много по-лесно е тези единици да бъдат обложени с това, което предлага Министерството на финансите. Защото ако тръгнем от начало на кълпак да казваме на тебе малко, на тебе много, почват да стават най-различни комбинации ще станат. А много по-простичко, както вижда той, статистиката е ясна, вижда се кои са, те не са много. Тук са енергийни, дружества, петролни, да, те са. Не са всички, това са единици. Не може заради единици да променим методиката. Но им дадохме милиарди. Еми хубаво, може да се вземат, никакъв проблем няма. И това е, трябва да ги върнат тези пари. Значи, който не е имал нужда, трябва да ги върнат. През облагането на свръхпечалбите, само че облагането на свръхпечалбите е за всички и ще се изчислява по конкретна формула, нали така? Може ли да ни обясните принципа какъв ще бъде това, което чухте и от министъра? Всъщност това е проблема. Първо, облагането на свръхпечалбите няма да бъде за 22-а година, когато бяха големите свръхпечалби, а ще се отнася само за второто полугодие на 23-та година, когато ние нямаме представа дали въобще тогава ще има свръхпечалби, кой ще има свръхпечалби. Тоест, няма да върнат тези пари, които са взели миналата година като компенсации,
а евентуално 23-та година, само за второто полугодие, само за половин година, който, ако някой има свръхпечалба, тогава ще плати, което вече малко променя ситуацията, защото едни са взели 22-та година парите, пък други ще платят свръхпечалба 23-та година. Те ще платят 23-та, но как ще се изчислява колко трябва да платят? Това изясни ли ви се от обясненията на... Да, всъщност формулата е много просто. Взима се средната печалба преди кризата, а увеличава се с 20% и който има по-висока от това, това се счита за свръхпечалба и се облага с допълнителен данък от 33%. Въпросът е, че наистина това ще важи за бъдещ период. Няма да се вземат предишните раздадени пари, които не трябваше да се дават. Това е за мен проблем. Проблем, защото държавата е в такова състояние. Тя не е в нормално състояние. Какво е състоянието извънредно? Такъв, че няма редовно правителство, няма бюджет, няма това, няма онова. Така че те мътна вода, стават и те работа. Тя неизбежно е. Сега, ставайки тези работи обаче, какъв ефект ще доведат тези 6 милиарда, които си залага като цел финансовото министерство? Ще бъдат ли събрани от тези мерки, които ни представиха според вас? Аз мисля, че ако има сериозна финансова дисциплина, не би трябвало да има проблем да бъдат събрани. Какво ще предизвика събирането на тази свръхпечалба? Аз честно казвам да ви кажа, преди да видя бюджет с разчети, с приходи и разходи по всеки един данък и всяко едно перо, малко трудно е да коментираме, защото все пак знаете, че това има значение. Откъде точно, как точно се съберат, за какъв период. Все пак аз не съм толкова оптимист, че може за 6 месеца говори. Наистина, от 1 юли до 31 декември за 6 месеца, 6 милиарда, това са огромни пари. Много трудно могат да се съберат за толкова кратко вече време. Вече започнаха, не 6 месеца. Вече почна стагнацията, министерствата... Виждате, че... Не, говорим за приходи 6 милиарда. Отделно в разходната част. Само за приходи. Това е ефекта, който очакват да получат. 6 милиарда, което аз не съм убеден, но че може. Но те започнаха да затягат режима. Вече всички министерства... Но това е в разходната част. Да. Пак, то ще помогне. Което ще помогне, разбира се. Да. Това е неизбежно. Ще помогне, но все пак, както затягат, така и миналата седмица платиха ни 480 милиона на строителните фирми. Без да има бюджет и без никъде да има такова перо за 480 милиона. Така че за това трябва да има бюджет. Да може парламента да каже за кое се дава и за кое не се дава. А не правителството само да си решава и после да казва няма пари. Ами като се раздават пари е така, без да има бюджет, как няма? Не, те парите бяха раздадени отдавна и бяха правени глупави опити да бъдат спрени. И бяха гласувани от парламента тези пари. Да, така че дадени. Тя не е нещо, което сега излиза. Не, парламента не е гласувал бюджет за 23-та година. Ние нямаме бюджет. И там в сегашните правила пише, че се харчи колкото се харчи миналата година и нито стотинка повече. Как така изведнъж едни 480 милиона над това се харчи? Да, защото бяха задължени към строителните фирми. Няма значение, при липса на бюджет не може да харчиш. Не знам. Значи това ми обясняваше министерството, че няма да приемаме бюджет точно за да ограничим харченето. Сега се оказа, че без бюджет може да се харчи по усмотрение. Ето това беше, не ме притеснява. Беше глупаво цялата история около тези строителни фирми, защото нито прибраха някакви пари, нито извършиха някакво строителство. Просто нищо не стана. Абсолютно. Нали? Това е тъжно. Ще стане ли нещо с действията, които държавата анонсира, че предприема и виждаме, че има проверки по магазините, говори се за таван на надценките на някои стоки. Ще стане ли нещо от тези действия, така че да го усетим ние потребителите? Аз от действията не знам дали ще стане нещо, но това, което виждаме е, че... Дори олиото, където си беше абсолютно изкуствено предизвикана паника миналата година за дигане на цените и да излъжат хората, че няма да има олио. Ние сме голям производител на слънчоглед и олио, как няма да има. Но излъгаха ги, те си купиха на високи цени, но дори там, където очевидно има някакви проблемни практики, дори там започна да се нормализира цената и виждате, в момента нормална цена вече има в нов магазин 2,99, млякото, а на международните пазари се срива, така че и в България вече виждаме започва. Макар и само на промоция все още, но и там започва. Тоест, тези неща, които преди идваха отвън като ценови натиск, сега всъщност отвън идва ценово облегчение. А, не сте чули. Служебният премиер вчера по нова телевизия каза, че това било заради проверките. Може всеки да си ги приписва. Аз знам, че те твърдяха, че и бензина е паднал заради тях, но всъщност падна цената на петрола.
Така че, разбира се, всеки може да си приписва. Логично е, логично е, като падне потреблението, да падат и цените. Нищо друго няма да свали цените, освен потреблението, както постепенно се пада и тогава се вижда кое е било спекулативно вдигнато. Това е спекулативно вдигнато, той почва да му се пълни склада. Какво да го прави? Олиото като стои, гранат, точка. За олиото се вижда трябва много да го, ясно. Трябва да го маха. Така че лев по-надолу, 2 лева, пак ще печели. Въпросът е защо КЗК още нищо не е... Нали, защо правителството трябва да прави проверки за нещо, което не му е работа? Имаме си КЗК, тя може да го уби, да ошамари някой, за да е ясно, че такива практики не се Това е липса на капацитет. Това няма начин. Абсолютно. Така е. Но трябва да... Ние не можем да търпим тая липса на капацитет на хора, които им плащаме заплати. Да, да, но, но друга страна пък като има консумация, излизаш на пазара и хората го купуват. Консумацията не пречи на цените. Консумацията пречи само ако потреблението расте по-бързо от предлагането. Хубаво, ние нямаме такъв проблем с олиото. Хубаво, но, но като има потребление, като... Като има нещо, потребление, изкарваш, расте производството. Ей, това го продам за 5 лева. Ти кай, бе, лут ли си? Слагам го на пазара и го купуват. Не, никой не го купува. Не. Ако има конкурент, който го дава за 5 лева. Е, да, не го купуват. Факт е, че го продаваха олиото на такива цени. Продаваха ли? Защото няма конкуренция. Там един човек държи целия пазар. Как да има 50 и няколко процента от пазара един играч? Също с млякото. Една компания 80% пазарен дял. И това КЗК го е позволила. Двете най-големи компании се сливат, правят монопол и КЗК подписва и казва няма проблем, вървете. Ето това е проблема. Ами, ние защо имаме тези регулатори? Регулатор, който се надяваме да приеме поканата ни за интервю, защото наистина са много въпросите към, към Комисията за защита на конкуренцията, чиято би трябвало да е главната роля. Благодаря ви за анализа и примерите, които ни дадоха. Мисля, че внесохте повече яснота по тази толкова сложна тема за цените. А сега е време за времето. Какво ще е то днес, ще ни каже Боби Лазаров. Здравейте! Тази сутрин температурите в страната са предимно между минус 2 и 7 градуса. По-високи са стойностите в източните райони. Там след обедните часове очакваме облачността да намалее. Иначе над по-голямата част от страната времето ще е слънчево. Максималните температури между 11 и 16 градуса. В столицата около 15 градуса. Типично пролетно е времето и в планините. Там ви очакват много слънчеви часове и максимални температури между 2 и 8 градуса. През новата седмица постепенното повишение на температурите ще продължи. Утре и в други превалявани от дъжд се очертават най-вече на планините и планинските райони. Вятър ще е предимно слаб до умерен. Изгледите са минималните температури да бъдат в рамките на 3 и 8 градуса, а максималните между 15 и 20. Тази неделя продължава с още интересни теми и събеседници. Не ги пропускайте!